Парламентът реши, държавата може да придобие вземания на БЕХ и Булгаргаз от Топлофикация София до 1 милиард и 600 милиона лева. Парламентът въведе и компенсация за цената на електроенергията, заплащана от детски градини, училища и храмове. В гласуваните на второ четене на разпоредби от Закона за държавния бюджет за 2024 година депутатите увеличиха таксите за хазарт. Като последен текст в Закона за държавния бюджет за следващата година депутатите приеха, че Министерския съвет по предложение на министъра на здравеопазването организира възлагането, проектирането и изграждането на детска болница. Промените в Конституцията, бюджетът, политиките свързани с добрите знаци за Шенген. Всичко това ни дава увереност, че усилията ни постепенно водят към успех, а хората усещат грижата за тях. Това заяви министър-председателят Николай Денков. Корабът Верила е задържан на ирландското пристанище. Офицерите на борда на Верила са българи, а моряците са от Мианмар. По данни на международните агенции става дума за наркотици на стойност 21 милиона евро. Природният газ в Европа поскъпна с 6% до нива обратно над 35 евро за мегават час, поради ескалиращия конфликт между Израел и Хамас, който доведе до промяна на корабните маршрути, включително на танкерите за втечнен газ в Червено море. Украина съобщи за нова нощна атака от страна на Русия с 35 дрона, 34 от които са били свалени. Русия атакува Украина с дронове и ракети почти всяка нощ. Киев обвинява Москва, че се опитва да тероризира цивилното население.